Знаете ли, че има човек в Библията, който никога не е умрял? Не говоря за Исус, не говоря за притча, говоря за човек от плът и кръв, който просто изчезна от лицето на земята. Жив, името му беше Енох, и в следващите няколко минути ще откриете тайна за този човек, толкова шокираща, че самата църква се страхува да я научи. Представете си сцената. Във време, когато хората са живели над 900 години, Енох е живял само 365, но докато гиганти като Матусал умирали, Енох просто е изчезнал. Библията използва само 8 думи на иврит, за да опише най-голямата мистерия на човечеството. Енох ходеше с Бога и го нямаше. Но как е възможно това? Каква беше тайната, която откри? И защо Бог скри тази истина само в 2 стиха до днес? Останете до края, защото ще ви покажа не само кой беше Енох, но най-важното как можете да приложите тайната му в живота си. И гарантирам едно нещо. След това видео никога повече няма да четете Библията по същия начин. Това е историята на човека, който хакна смъртта. И това е скрито във вашата Библия повече от 3500 години. В прашните страници на Стария Завет, сред родословията, които повечето хора прескачат, има едно име, което трябва да накара света да спре. Енох. Само 6 букви крият една от най-големите мистерии в човешката история. Помислете за това. Забелязвали ли сте някога как определени библейски истории се повтарят 1000 пъти? Давид и Голиат. Мойсей разделя Червено море. Йона и китът. Но Енох, пълна тишина. Защо, какво е толкова смущаващо в историята на този човек, че повечето проповедници предпочитат да избягват? Истината е, че Енох представлява нещо, което предизвиква нашето разбиране за живота, смъртта и връзката ни с Бог. Той е живял в покварена, изпълнена с насилие епоха, където помислите на човешкото сърце винаги са били само зли. Това беше изгубено поколение, което отиваше право към съда на потопа. Но насред този пълен мрак един човек намери светлината. И тази светлина беше толкова силна, толкова чиста, че Бог направи нещо, което се беше случило само веднъж в историята. Нещо толкова необикновено, че когато го разберете, ще поставите под въпрос всичко, което сте мислили, че знаете за вярата. Но кой всъщност беше този човек? Какво го направи толкова специален, че Бог наруши законите на природата заради него? И каква тайна откри той, която може да преобрази живота ви днес? Затворете очи за момент. Представете си свят, в който съществуват градове, където технологията е нула, където единствената светлина през нощта идва от огъня. Примитивен, брутален свят, в който властва насилието. В този сценарий намираме Енох, пряк потомък на Адам, живеещ само 7 поколения след Едем. Представете си как Енох върви по здрач през скалистите хълмове, а топлият вятър носи далечния звук на викове и конфликт. Ръцете му, мазоли от тежък труд, държат проста тояга. Очите му обаче не отразяват отчаянието на други хора от неговото време. Има нещо различно в тях. Мир, който се противопоставя на логиката, сигурност, която надхвърля обстоятелствата. Докато други мъже живеят, измъчвани от бруталността около тях, Енох върви целенасочено, сякаш разговаря с някой невидим. Според писанието Енох живял 365 години. Това може да ни изглежда дълго време, но беше абсурдно кратко за стандартите на времето. Собственият му дядо Джаред е живял 962 години. Неговият син, Матусал, счупи всички рекорди с 969 години. Но Енох само 365 години, същия брой дни в годината. Съвпадение? В Библията нищо не е случайно. Всяко число, всеки детайл има значение. И това число 365 е пряко свързано с тайната на живота на Енох. Тайна, която малко пастори имат смелостта да проповядват. Защото знаете ли разликата между Енох и всички останали мъже от неговото поколение? Докато Библията казва за всички останали и той умря, и той умря, и той умря, за Енох се казва нещо съвсем различно. Нещо, което ще ви накара да преосмислите всичко за вярата. Енох ходеше с Бог. Проста фраза, която промени вечността.
Но наистина ли разбирате какво означава това? Защото не се говори за физическа разходка, не е поетична метафора. Това е нещо много по-дълбоко и по-революционно. Думата «ходих» на оригиналния иврит е «халак», което означава да вървим заедно в хармония с еднакво темпо, в една и съща посока. Представете си двама приятели толкова близки, че естествено вървят в крачка, говорят за всичко, споделят всяка мисъл, всяка мечта, всяка грижа. Сега умножете тази интимност по безкрайност. Ето как Енох се отнася към Създателя на Вселената. Докато неговото поколение преследваше удоволствието, насилието и бунта, Енох избра нещо радикално. Той избра Бог за свой ежедневен спътник. Не само в молитва, не само в съботата, не само когато беше в беда. Всеки ден, с всеки дъх, всяка стъпка. Спирали ли сте някога да мислите какво би било да живеете така? Представете си, че се събуждате всяка сутрин, знаейки, че Всемогъщият Бог иска да прекара деня с вас. Представете си, че работите, ядете, почивате, винаги осъзнавайки, че Той е там, участвайки във всеки момент, всяко решение, всяка дума. Но тук идва мъчителният въпрос. Ако Енох можеше да направи това преди почти 4000 години, без Библия, без църква, без пастор, без нищо, защо ние, които имаме всичко това, живеем толкова далеч от Бог? Каква беше неговата тайна, която загубихме? Преди да разкрия най-мощната тайна на Библията, позволете ми да ви задам един въпрос. Ако това видео променя възгледа ви за вярата, моля, харесайте и се абонирайте за канала. Трябва да знам дали искате повече съдържание като това, което отива направо в сърцето на писанието. Сега, тайната на Енох. Библията е кристално ясна по този въпрос. Чрез вяра Енох беше преселен, за да не види смърт. Преди преместването си той имаше това свидетелство, че угоди на Бога. Евреи 11:5. Две думи определят всичко – вяра и моля. Но това не е вярата, която мислите, че познавате. Не е да вярваш, че Бог съществува, демоните също вярват и треперят. Вярата на Енох беше нещо съвсем различно. Това беше толкова абсолютно доверие в Бог, че преобрази всеки аспект от живота му. Енох не просто вярваше в Бог, той заложи целия си живот на тази вяра. Докато други мъже изградиха сигурността си върху това, което можеха да видят – богатства, власт, връзки, Енох изгради целия си живот върху невидимото. Той вземаше решения въз основа на казаното от Бог, а не на това, което виждаха очите му. И ето тайната, която променя всичко. Енох угоди на Бог не като беше съвършен, а като избираше ежедневно да му се доверява преди всичко. Това беше вяра, която се проявяваше в радикално послушание, в безусловна любов, в постоянно общение. Искате ли да знаете как работи това на практика? Енох живееше всеки ден, сякаш беше последният му, но и сякаш беше вечен. Всяка дума, всяко действие, всяка мисъл беше филтрирана през този въпрос. Това угодно ли е на моя Бог? И когато живееш така, се случва нещо свръхестествено, нещо, което дори смъртта не може да докосне. И тогава се случи най-необикновеният момент в човешката история преди Христа. Представете си сцената. Това е обикновен ден. Енох върви както винаги, говорейки с Бог, както беше обичаят му. Но този път се случва нещо различно. Библията го описва с смразяваща простота. Енох ходеше с Бога и го нямаше, защото Бог го взе. Битие 5:24. Нямаше заболяване, нямаше инцидент, нямаше погребение. Той просто изчезна, жив. Можете ли да си представите въздействието? Хората трябва да са го търсили отчаяно. Къде е Енох? Някой виждал ли е Енох? Той не се прибра. Но истината беше невероятна. Бог беше нарушил законите на природата и отведе техния приятел направо в рая. В цялата човешка история само двама мъже са избягали от смъртта – Енох и Илия. Двама мъже, които откриха тайната да угодят на Бога толкова много, че самият Той ги взе. И ето една истина, която ще ви порази. Това не беше просто привилегия за тях.
Това беше пророческа демонстрация на това, което Бог планира за всички нас. Защото знаеш ли какво представлява Енох? Той е сянката, типът, прообразът на нещо много по-велико, което предстои. Той е доказателство, че Бог винаги е имал план да победи смъртта. И този план има име – Исус Христос. Но историята на Енох повдига смущаващи въпроси, които повечето християни никога не смеят да си зададат. Как е възможно човек да бъде хванат жив? Какво наистина се случи в този момент и защо Бог избра да разкаже тази история само в 2 стиха? Истината е, че Енох представлява нещо, което предизвиква нашата традиционна теология. Той доказва, че е възможно да имаме толкова дълбока близост с Бог, че природните закони да се преклонят пред божествената воля. Той демонстрира, че има ниво на вяра, което буквално премества планини, или в този случай ви премества извън земното измерение. Някога спирали ли сте да мислите за последиците от това? Ако Енох можеше да бъде грабнат чрез вяра, какво казва това за нашия духовен потенциал? Ако той можеше да угоди на Бог толкова много без Исус, без Святия Дух да живее в него, без пълната Библия, какво можем да постигнем днес? Историята на Енох не е само за миналото, това е пророчество за бъдещето, това е карта на това, което Бог винаги е планирал за човечеството. Вечен живот, съвършено общение, победа над смъртта. Той е доказателство, че планът за спасение не е бил план Б след падането. Това беше план А от самото начало. И тук идва нещо, което ще ви шокира. Има древни писания, текстове, които са били запазени през вековете, които разказват много повече за Енох, отколкото разкрива Библията. Писания, които са повлияли на самия Нов Завет. Готови ли сте да откриете енигмата на книгата на Енох? Трябва да обсъдим един от най-противоречивите и завладяващи текстове в историята – книгата на Енох. Древен документ, открит сред свитъците от Мъртво море, цитиран от Юда в Новия Завет, той съдържа изключителни откровения, приписвани на самия Енох. Сега, нека бъда ясен, тази книга не е част от библейския канон. Ранната църква избра да не го включи в официалната Библия и поради основателни теологични причини. Но това не означава, че трябва да го игнорираме напълно. Това означава, че трябва да го изучаваме с мъдрост, проницателност и винаги да го сравняваме с Писанието. Книгата на Енох описва небесни видения, паднали ангели, бъдещи присъди и откровения за последните времена. Той рисува картина на Енох като пророк, получил директни откровения за съдбата на човечеството. Ако е автентично, това би било уникален прозорец към разбирането как Бог е общувал с първите хора. Но ето интересния въпрос. Въпреки че се смята за апокрифна, някои елементи от тази книга отекват в цялата Библия. Пасажи за ангелите, съда и вечността се намират в Даниил, Езекиил и особено в Откровение. Съвпадение? Или всъщност е имало пророческа традиция, която започва с Енох? Въпреки това не се нуждаем от апокрифни книги, за да разберем най-важното от Енох. Библията ни дава всичко, което трябва да знаем. Той беше човек, който избра да ходи с Бог и това промени всичко. И този избор е достъпен за вас днес. И така, какво можем да научим от този необикновен човек? Как можем да приложим тайните на Енох в нашия съвременен живот сред хаоса, технологиите и разсейването на 21 век? Първо, Енох ни учи за практическата вяра. Неговата вяра не беше просто интелектуална вяра. Това беше сила, която оформяше всяко решение. В свят, в който хората около него живееха за себе си, Енох живееше за Бог. При всеки избор той питаше: какво ще угоди на моя баща? Представете си, че живеете така днес. На работа, с семейството, в социалните медии, във всичко. Второ, Енох ни показва силата на постоянното общение. Той нямаше религиозни моменти, отделени от обикновения живот. Целият му живот беше акт на поклонение. Можете да направите това днес. Превърнете всеки дъх в молитва, всяка работа в служба на Бога, всяка връзка в възможност за демонстриране на божествена любов.
Трето, Енох разкрива тайната на вечната перспектива. Той живееше на земята, но умът му беше на небето. Следователно, временният натиск и проблеми не го завладяха. Знаеше, че го очаква нещо по-велико, вечно. Тази гледна точка промени начина, по който той реагира на трудностите. Но най-дълбокото учение на Енох е следното. Възможно е напълно да се угоди на Бог, не чрез религиозен легализъм, не чрез празни ритуали, а чрез истинска вяра, изразена в любов, покорство и пълно доверие. Ако Енох е постигнал това преди Христос, представете си какво е възможно за нас, които имаме Исус. Но знаете ли кое е най-силното послание на Енох за нас днес? Той живееше в поколение, което Бог беше на път да унищожи. Толкова корумпирано общество, че само 8 души бяха спасени при наводнението. И точно в този контекст Енох избра да ходи с Бог. Огледайте се около нас днес. Насилие, корупция, неморалност, хора, които са самолюбиви, алчни, самохвалци и горделиви. Не живеем ли във времена подобни на тези на Енох? Възможно ли е Бог отново да издига енохи, хора, които избират да плуват срещу течението и да живеят радикално за него? Разликата е, че днес имаме нещо, което Енох не е имал – Исус Христос. Ние имаме Светия Дух, който живее в нас. Имаме пълната Библия. Имаме 2000 години история на църквата. Ако Енох можеше да угоди на Бог с толкова малко, какво извинение имаме да живеем посредствено? Енох ни призовава към изключителна вяра. Не неделна религиозност, не социално християнство, а ежедневна, интимна, трансформираща разходка с живия Бог. Той ни предизвиква: ако аз можех да бъда грабнат от вяра, вие можете поне да живеете чрез вяра. И ето една истина, която може да промени вашата вечност. Ако Исус се завърне днес, бихте ли били грабнати като Енох? Дали вашата вяра е угодна на Бога? Достатъчно интимна ли е вашата връзка с Него, че Той да иска да ходи с вас цяла вечност? Това са въпросите, които животът на Енох ни принуждава да зададем. Стигнахме до края на това необикновено пътуване, но историята на Енох едва започва. Защото осъзнаваш ли какво наистина се случи тук? Ние не просто открихме един завладяващ библейски герой. Открихме огледало. Енох не беше свръхчовек. Той беше точно като вас. Обикновен човек, живеещ в трудни времена, изправен пред натиска на поквареното общество. Единствената разлика е, че той направи радикален избор. Реши, че Бог струва повече от всичко друго в живота. И този прост избор преобрази цялото му съществуване. Наследството на Енох обхваща хилядолетия и достига до вас днес с кристално ясно послание. Възможно е да живеем по начин, който напълно угажда на Бога. Възможно е да имате толкова дълбока близост с Създателя, че Той да стане ваш най-добър приятел, ваш постоянен съветник, ваша ежедневна радост. Но ето последната тайна, която обещахме в началото. Енох е само началото на историята. Той беше сянката, Исус е реалността. Енох беше взет, Исус беше възкресен. Енох ходеше с Бог 365 години. Чрез Исус можете да ходите с Бог за вечността. И така, какъв ще бъде вашият избор днес? Ще продължите ли да живеете в посредствена вяра или ще прегърнете предизвикателството на Енох? Ще се задоволите ли с повърхностна религия или ще търсите радикалната интимност, която променя съдбите? Същата вяра, която възхити Енох, е достъпна за вас днес. Същият Бог, който вървеше с него, иска да ходи с вас. Същата вечност, която Той постигна, е в ръцете ви. Без вяра е невъзможно да се угоди на Бога, защото всеки, който идва при Него, трябва да вярва, че Той съществува и че възнаграждава тези, които усърдно го търсят. Евреи 11:6. Това е наследството на Енох, това е вашето призвание, това е вашето време да ходите с Бог. Ако тази история е докоснала сърцето ви, ако чувствате, че Бог ви призовава към по-дълбока, по-истинска, по-трансформираща вяра, искам да направите 3 неща точно сега. Първо, в коментарите напишете: избирам да ходя с Бог,
както направи Енох. Нека този публичен ангажимент бъде първата стъпка от вашето пътуване. Второ, абонирайте се за канала и включете звънеца за известяване. Ние изследваме най-дълбоките тайни на Библията, истории, които могат да революционизират вашата вяра. Не пропускайте нито едно откровение. Трето и най-важно, започнете да прилагате тайната на Енох днес. Превърнете всеки момент в възможност за общуване с Бог. Превърнете всяко решение в въпрос: това харесва ли моя Отец? Живейте всеки ден така, сякаш е интимна разходка с Създателя на Вселената. Запомнете, Енох беше обикновен човек, който направи необикновен избор. Днес имате същата възможност. Същият Бог, който взе Енох, чака да преобрази живота ви. Въпросът не е дали Бог желае. Въпросът е: ти ли си? Нека вярата на Енох вдъхнови живота ви. Нека близостта му с Бог стане ваша жажда и нека вечната му съдба бъде надеждата, която ви движи всеки ден.